Top 5 deca arestovane zaradi видеоигри. В една от предишните ми класации, топ 7 смъртни случаи, причинени от видеоигри, видяхме как хора заради една видеоигра умираха. А днес ще видим как деца или тинейджери са арестувани пак заради видеоигри. Значи видеоигрите не са чак толкова безопасни, колкото изглеждат. Днес ще видим как човек е арестуван от играта Minecraft. Ще се питате как? Еми останете и изгледайте клипа, за да разберете. Какво е това, хора? Аз съм Пепо и днес сме тук, както виждате, в един клип, в който ще направим топ 5 деца арестувани заради видеоигри. Как сте, хора? Добре ли сте? Аз съм много добре. Ей, тук се стоя, чилвам се като цяло. Я кажете ви в коментарите как сте, как прекарвате тази карантина. Да съм честен с вас, на мен много ми е скучно вече, искам да излизам. Също така искам да кажа, че извинете за косата ми, ако е някаква рошава. Но да, няма къде да се пострижа, и сигурно ще ме порасне и накрая ще е такава, когато свърши карантината. Така че, хора, настанете се удобно на леглото, туалетната или където е да сте. Оставете един палец нагоре, също така, моля се абонирате на този канал, удобно ме тенчери бутон, натиснете го да стане сив, поделете този клип и приятно гледане. Номер 5. Pokemon Go. Сигурно всички помните играта Pokemon Go. Игра, в която трябваше да се разкарваме и да търсим покемони. И хубавото беше, че е навънка. Кога ще отида и аз да играя? Спокойно бе, ще се танцувам в нас. Супер абонати. Не е време за купон. Ей, аз какво да правя? Да те гледам ли? Бе, както и да е, та помните или не играта, тя беше виновната за смъртни случаи на хора. Е, не само тя, и те бяха виновни, защото вместо да гледат пътя, те си гледат тъпия телефон. Но също така, един руски съдия съди на 3 години затвор 22 годишен мъж, защото играча се снимал как играе Pokemon Go не в парка, не в някоя площадка, а в църквата. Ай, като ви казвам, че някои ръцнаци са привъртяли играта, значи е така. В Русия е непозволено в религиозни места да се правят такива невъзпитани неща. То даже има и рима. Я, господин режисьор, поси го с бит. Религиозни места да се правят такива невъзпитани неща. Невъзпитани неща. Номер 4. Майнкрафт. Пепо, сериозно, Майнкрафт? Майнкрафт? Да, спокойно, хора. Я се очудих как от Майнкрафт, тази толкова креативна и яка игра, някой ще бъде арестуван. Ама се случва и историята е следната. През 2013 година едно дете от САЩ бе арестувано, защото звънял много пъти на полицията, измисляйки си фалшива информация за хората, които играли с него, за да отидат и да им спрат играта. Малкият си признава, че правил това като отмъщение. Полицията го информира, че това, което прави, не е позволено и че следващия път ще води към пандиза. Номер 3. GTA 5. През 2013 година един ученик от САЩ, Сачери Бургес, бе арестуван, защото опитал да превърне играта GTA 5 в реалност. Седял си нашият Сачери, цъкал GTA 5, ама нещо все не му достигало. Така че станал и си казал един ден: кефи ме играта, ама защо да не пробвам да го направя в реалния живот? Така че започнал. Тръгнал нашият Сачери, видял един тираджия с камион, спира го и му краде камиона. След това отвлича една жена и започнал да кара с висока скорост в Лос-Анджелис, докато не се босна в 9 коли, които били паркирани. Полицията започнала да го издирва, 20 коли зад него, 10 хеликоптера, това мясало на екшън филм. Той се мъчил, бягал, крил се, скачал, ама накрая го фанали. Когато го питали защо е направил всичко това, мигата опет ме накара! Пълен маняк! Номер 2. Чависта Атак. Това е игра, която за първи път чувам в живота си, ама историята е интересна. Целта на играта е да убиеш политиците и президента на Венецуела, за да не могат да контролират държавата. Идея, която за тях сигурно е яка. През 2017 година едно момче си играл на играта на публично място. Когато някои хора идват при него, за да видят какво играе, виждат го и го арестуват. Защото тази игра карала хората да искат в реалния живот да ги убият. Да, много странно нещо. Но както и да е. Номер 1. Fortnite. В тези моменти Fortnite е най-известната и най-играната игра в света. Даже аз искам да се похваля, че познавам най-добрия играч на света. И това е... господин режисьор, барабани. Ааа, е така ми харесвате.
PepoGamerBG. Между другото, той човек ми изглежда доста познат. Пира всичко, лице, дрехи, коса. Така че хора, отидете, кажете му да спре да ме копира, защото мисля, че прекалява. През ноември 2017 Epic Games банват и съдят едно непълнолетно момче на 14 години, защото използвал хакове в играта. Детето е обвинено за използване на хак за стреляне, което му позволяло да стреля и да улучва с всеки изстрел, всеки опонент. Това не свършва тук. С цялата си наглост качва в YouTube как да се изтегли този хак и как да се използва. Хакери гадни! Еми това беше клипа, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да ставите един палец нагоре. Също така може да се абонирате на този канал. Удобаме тенчерен бутон, натиснете го да стане сив. Също така може да споделите този клип с ваши приятели, така и те да видят, че имам канал. И ако искат и ако им хареса, да се абонират за канала ми. Също така искам да кажа, че имаме мърж в канала, така че долу в описанието имате линк. Имате чаши, имате тениски, така че може да си закупите линк в описанието. Също така, ако искате да закупите ежедкава периферия на Рокът, еми ако използвате промокод PepoBG за продукт на Рокът, еми ще получите 10% отстъпка на всеки продукт на Рокът. Еми това беше клипа, хора! Ще се видим в следващия път! Бай!